Потънала в бурене и зарината с боклуци детска площадка с ръждясали и с почупени люлки се превърна в приветливо и уютно място за игра на децата от блок 38 в бургаския жилищен комплекс Братя Миладинови. Инициативата е на общинските съветници от НФСБ в Бургас Ивайло Вагенщайн и Милен Ненчев, подкрепена от народния представител Християн Митев. Заедно с членове и симпатизанти на родолюбивата партия, с подръчни средства и собствен труд, те направиха това, което общината с милионите си левови бюджет не намери средства, време и желание да направи. Искам да покажа един път, че с днешното си занимание ние даваме пример на другите квартали как с немалко проблеми в целия град могат с малко усилие да създадат за децата си далеч по-уютни и приветливи и чисти детски площадки. Ангажимента винаги се прехвърля като горещ картоф от страна на община, от страна на фирмите по чистота. Но, как да кажа, ние ако не пазим, след 2 месеца тази детска площадка ще бъде в подобен вид, какъвто я видяхме преди няколко часа. Важно е съзнанието, важна е мисълта да съхраним, да пазим всичко, което е направено за нас, за нашите деца и изобщо за благоустройството на град Бургас. В съботен ден, вместо да сте на плаж, вие сте тук на тази детска площадка. Защо? На първо място, защото и ние имаме деца. И искаме, когато посещават детските площадки и спортни съоръжения, да е чисто подредено и безопасно. Тази детска площадка от дълги години стои в този неогледен вид. И просто преценихме всички колеги от Национален фронт за спасение на България да жертваме тази събота от личното си време и с лично усилие и труд да направим едно почистване и да приведем спортното детско съоръжение в приличен вид. И да дадем по този начин личен пример, тъй като на първо място всеки сам трябва да положи усилия да почисти всичко, което е около неговия дом, така че ако тази инициатива бъде възприета от всички граждани на град Бургас, аз съм убеден, че няма да остане ни почистено място. Възстановяваме люлчетата. Беше чупено това нещо. Имаше проблем, бяха заварени отдолу, нямахме подготовка, нали, тук в града има всякакви инструменти, вземахме каквото трябва. Иска ли се някаква дълбока инженерна мисъл? Не. Или пък някакви особени умения? Иска се малко желание да не се правят детски площадки там, където минават повече хора, да се прави пиар, а навсякъде, където живеят хора и има деца, трябва да има нещо такова. За тази детска площадка има решение на Общинския съвет в Морския град, взето преди повече от 3 години да бъде ремонтирана. Предложението бе на групата на НФСБ в местния парламент. То бе прието с мнозинство, но до момента не е изпълнено от местната администрация. За съжаление, това е поредното решение на Общински съвет Бургас, което кмет общинската администрация не изпълняват, намирайки се различни извинения. Същото е положението, давам пример, защото скоро ще се навършат 100 години от рождението на Николай Хайтов с докладна за изграждане на негов паметник в нашия град, както и на десетки други докладни. Точно поради това, че не само в Бургас, но и в други общини в България кметовете не изпълняват решението на общинските съвети. С колегите от НФСБ по инициатива на Славчо Атанасов, подкрепена от Валери Симеонов, съпредседателя на парламентарната група, Валентин Касалов и останалите колеги от НФСБ в Народното събрание, внесахме промени в Закона за местно самоуправление и местна администрация, с които от тук нататък кметовете ще бъдат санкционирани тогава, когато не изпълняват решение на Общинския съвет, с които им се възлага извършването на определени действия.